Добре. Добре. 100 ще я сваля за по-малко от минута. Няма начин. Времето започва да тече. Чак когато заговоря. Добре. Дали ще успее? Не. Добър вечер. Може ли да те почерпя? По-добре не. Не знаеш какво пропускаш. Наистина ли ще пробваш така? Това ли е неуспешната ти свалка? Струва ми се, че вариантите са два. Да ме оставиш на мира, или да си тръгнем заедно и да разделим парите. Парите? Какви пари? Които заложихте, че ще ме свалиш. Започвам да се изнервям. Ще го разкара. Колко време ти остава?